Мисля за по-добър свят, вътре в мен бушуват наказания за хора, които пет пари не струват в пленарно заседание на гръбливи пици. Демоните вътре в мен наказват нишки с къмшици. Не е справедливост и неравенство в масите за себе си. Други присвояват от запасите, картината се сменя. Вървим напред с мишни стъпки в бюджета и душите винаги се правят кръпки. Цялата държавна власт произтича от народа, 1% за всички нас, другото за тяхната изгода. Всяка тълпа кифо, тая сбърка на държавата. Вчера под бюро седяла, днес звезда ми става. Днешно време за пари, човек на всичко е готов за благо свое, дори на брата си купае рот. Постопложници са проститутки, мутри и челгари. Желкати, учите и доктор идеята, бладите ги пари. С вас пари и сила си топ в обществото, врати отварят и така ще е винаги. Защото манталитета ни е грешен и покварен. Да се бориш, значи не да си добър, а да си нахален. Ценностна система базирана на пари и средства не помага. Случай, когато някой бедства пред трибуната с молото в ръка за следващата реч, после вещите в раница и тръгвам надалеч. На живо психотрилър играем всички ние, реалност срещу фантазия, видението крие. Като хипноза влизат всички тези редове, свобода за лудостта, смърт за рационални умове. Брат мой, бич, йо, знам, че влизам тежко, щом разкривам положение, живот и скоре човешко. Трудно е да се бориш с невидим враг, винаги ще бъде там и ще напада пак. Дай ми нещо смислено, ежедневната помия, клишето, омраза, завист, със радост се изтрия. Заповеди, инструкции, наредби от министри, тия ги видяхме, някои следващите да прелисти. Мозъци на гънати, колкото за дрифтовете писти. Римите ми в твоя драк от бели правят черни листи. Лекса не лекарства, а бутилка има сето свито. За борба и отстояване, желание упорито. Злото в мен е скрито и държа в окови. Малко плама, че му трябва и само ще се изрови. Виждам свят през решетки, издигнат от самите нас. Всичко губи смисъл, видението шепне ми без глас. Общата посока е да се въртим в кръг, да си примерен с кърпа на очи. Винаги бълъх за висше общество, все още до страдание е пир. Докато народи страдат и борят се за мир, в този текст за тях всяка буква примката осуква. И във видението си вадя могъща водокуква. Краля ще е просек, просека ще бъде крал. Видение всяка една метафора, ако не си разбрал.